Какво става, пичове? Да, пак съм аз. Те тръгнах си, ще нямаше ме доста време, в смисъл цял месец повече, възикам се. Днес какво ще правим? Един мой приятел, фактически безплатно, получих ето този телефон, който разбира се е буклук. Даже ми изпрати донгъла, т.е. кабела, но няма адаптер. И трябваше да го зареждам с моя адаптер, защото все пак трябва да го тестваме. Първо, не забравяйте да се абонирате с канала с камбанка. Абе, бате, какво говоря, бе, бате? Абе, просто абонирайте за канала с камбанка. Второто, ако искате да имате малевите му, ще остава долу линк в описанието и може да се абонирате за втория ми канал, не знам от коя страна ще го пусна, няма значение. А сега време той е второ потреба фактически. Махаме пола. Вау! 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 Дори пина не е махнат, брат. Чай, какво? Карта на едно. И вътре книжките, които няма смисъл да ги таковам. Ако се чуете, защо няма да ги вала, защото този телефон мисля да го продам, брат. За какво ми е на мене? За какво ми е този трошък, нали? И сега време да го тествам. Първо дали ще тръгне. Зарежда го. Redmi. Не ме разбийте погрешно, Redmi-та не са лоши телефони, даже последните са доста мощни, ама това е Redmi 9C NFS. NFS, what the fuck, карам му. Точно този телефон е буклук. Да. Миню. Не, Миу, в смисъл не знам как се чете. Но да, точно телефон е траш. Мисля, точно телефон е пълен буклук. Така че, какво да направя? В смисъл, не съм аз виновен. Сега го чакаме. О! сега да факт, каква е паролата, бе? Познах от първи път, заклевам се, не я знаех. Да, казах ли ви? Братле, казах ли ви? Само го пускам, нали, той е чисто нов. Веднага засепи така. Братле! Братле, има TikTok, има и някакви игри. Между този телефон, ако искате част втора, пишете долу в коментарите, може да го тестваме така по-хубаво, нали? Абе, братле, този телефон верно е пълен буклук, бате. Братле, той лаги повече от права ми телефона. Колко време ще... той е чисто нов, имайте на при това е... Мисля, този телефон ми каза, че не е използван, той няма да ми излъжи. Не е използван, използване... Опа, чайте, че тук има някакви контакти. Използване... 2 пъти, брат! 2 пъти на кръст! Я видим поне камерата, вие няма да може да видите, ама... Нали... Има AI. Добре, само за да зри камерата, междуто има 3 камери, които са ужасни. Пръстов отпечатък, който е... То даже ми изкара от камерата без нищо. Глей, бе, бате, глей. Чай ти малко да изчистиме. Камерата... Искате ли бълче се? Actually камерата не е лоша, даже камерата е хубава. Това е... за задните. Зумването също е хубаво. Не знам нищо за този телефон, не знам колко мегапиксела му камера. Мисля, че има 4500 мАч батерия, което е окей, смисъл. Сега, но имайте на предвид, че този телефон е към чисто нов, е към 200 лева, така че за 200 лева чисто нов, не второ потреба, чисто нов, 200 лева нормално да лаги. Добре, вижте са, не е толкова зле, примерно ще отворя Google Play. Да, бавен за сигурност, да, няма интернет сега и няма и да го свързвам, нали?
цяло телефона не е много бърз, но ако имате баба и дядо, този телефон може да ви го купите безпокойно, защото хем ефтин, хем просто телефонът не е лош, но за сигурност, ако сте тинейджър като мен или малко по-възрастен, до 55 годишен, този телефон не ви го препоръчвам тотално, в смисъл буквално, братле, този телефон лаги мега много, е чисто нов, бате, чисто нов. Това беше от видеото, надявам се да харесва. Ако е така, отново абонирайте за канала с камбанка и можете да напишете долу в коментарите дали искате да направим по-оптичен, по-детайлен тест на този букук. Съжалявам, че окално мислене букук. Мерси, че гледахте, бабай и до следващия път.